Какво става, хора? Аз съм Виктор от Виктор Мак Студио. Днес ще играем интернет кафе. Може да се абонирате за канала и там ще ви излезе. Да започваме. Да бе. Аз съм си направил кафенето отдавна. Казва се Виктор и сега идва. Хора, ето го и Макс. Макс и хората се абонират ли? Да. Добре, абонирайте се. Да оставят ли лайк? Чакай. Да оставят ли лайк? Да. Оставете лайк и нека да продължаваме, стига се влезил. Екзит от компютъра. Чакаме клиенти. Какви клиенти? Клиенти на интернет кафето Виктор. Мога да играя. Искаш? Да. Чакай. Първо да направя нещо важно. Да вземам баскетбол-халката. Там както се нарича. Клеостадор, така. И да прибия някакъв. Как се бие? Хит трябва да натисна. За да се бие. Аз не снимам абези. Мобилите ми Така. Сега ще хитваме хора. Имаше реклама, съжалявам за това. Как го убих? Тук ми интернет кафето ли ми идваш? Защо го убих? Съм умен. Макс, аз съм умен ли съм? Да. Какъв си ти, нормален? Добре. Където и кафето? Изгубил го. Това ми е моето интернет кафе. И никой не иска да го посети. Махни бухалката, за да играя. Що бе? Ти не ми трябва. Добре, дръж. Мама, я махни първо. Бухалката махни. Айде. Играй. Дай. Ела на моето място да се разменим. А ти да дойдеш в моето? Да бе. Че да можеш да държиш и да играеш. Аз ще помагам. Тук направя и мирише. Чух. Ти. Дръж с телефона. Ти. Махни там пръста. Хора, ако искате видео на Stumble Guys или втора част на това видео, може да се абонирате. Макси, давай играйте. Това, че да те вижда камерата и ти играеш. Сега знаеш какво ти предлагам? Какво? Да отидеш до интернет кафето. Той е. Той ти предлагам аз. Аз го изгубих. Дай те гледа. Аз не снимам. Продължаваме, хора. Ето Къде да ходя? към интернет кафе. Дайте да просто. Интернет кафенце. Защо се казва така? Как? Интернет кафе. Да, що ти ще такъв? Аз съм интернет кафе. Да. Че аз да съм интернет, бамак. Да, ти си интернет. Бамак. Че сега се загубих. Не. Има го. Клиент не има. Добре, дай. Аз ще купя компютър. Да. Аз ще си купя компютър. Ама къде? Не знам. Малко моя компютър, може да си купя компютър като доставка. Да ми доставят компютър. Такова. What the fuck? Ей! Ти да знаеш тези думи. Сядай сега. Не псувай. Бате, кога се казва? Казвай този знак, казва СК. А! А. У, А, Т, Ф. А. Комп.
компютър, така нищо няма. Айди, който и. Защо? Добре, хора. Стига с дърпал зарядното. Значи, това беше всичко от нас. Мисля да приключвам с Макс това видео тук. И това беше всичко от нас. Чао! Абонирайте се! Чао! Абонирайте се! Тъпи момичета! Макс, не дей така. Чао!